Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Мартин Бърбуков пита, какво се случи с допълнителния комплект гуми за третата част на квалификацията? Правим впечатление, че вече не се говори за тях. Изобщо, използват ли се подобни допълнителни комплекти от екипите? И още един въпрос относно слуха, че Ферари ще използват стара задвижваща система в петъчните дни, докато в събота и неделя ще са с новите задвижващи системи. Първо по втория въпрос, да, така е, но това е една стратегия, която практически използват всички екипи във формулата. Тогава, когато ти имаш на разположение само 3 двигателя през сезона, особено към края на годината, със сигурност в петък, в тестовете и така нататък ще бъдат така използвани по-стари компоненти, за да може да бъде запазен ресурса на новите двигатели в максимална степен за важната част от уикендите, за квалификациите, за състезанията. Могат да се правят аеродинамични тестове и с не толкова силни двигатели. Що се отнася до гумите, значи при гумите онези допълнителни комплекти отдавна не са факт. Просто всеки един от екипите, всеки един от пилотите разполага с 13 комплекта, които знаете, определят се 14 седмици преди въпросното състезание, тогава, когато той е извън Европа. Малко по-малък е периода, когато надпревадата е в Европа. Пирели се нуждаят от време, за да ги произведат. И в крайна сметка всеки решава сам как да ги разпредели. Като ограниченията, които се налагат, са също горе-долу познати. След 40-та минута на първата тренировка, първия комплект се връща в Пирели, може да се продължи работа при определени условия, обаче и с него в хода на уикенда. Има някои такива допълнителни елементи, но като цяло в петъчния ден в първата тренировка отиват към 2 комплекта, във втората още 2 комплекта, от останалите примерно 1-2 комплекта в последната тренировка и всичко останало след това се разпределя в квалификацията и в състезанието. Остана този елемент от работата с гумите, че е постигнатото топ време в втората фаза на квалификацията на първите 10 пилоти е времето, което с тези гуми, с това постигнато време, те трябва да стартират в хода на самото състезание. Така че това са тези елементи. Няма нужда вече от тези квалификационни гуми. Играе се по-скоро с избора на една предварителна стратегия. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.